Здравейте! Ще дам малко инструкции как да отпускаме тялото, как да влизаме в медитация, как лесно да влизаме в този процес. Защо правя това видео? Защото много често хората ми се обаждат и ми казват: аз имам рейки нива, имам различни обучения, обаче не мога да медитирам. Всякъде, където и да отида, каквото и да направя, ми искат да се отпусна, да вляза в медитация. Аз си затварям очите и не се случва нищо. За да може да се случи процеса на медитацията, което означава да отпуснем тялото, това означава да нямаме мисли. И като кажа на човека отсреща, че трябва да спре мислите, за да влезне в медитация, има недоумение как да го направи. Теорията е ясна, обаче практиката не може да се осъществи. За да може да влезнем в осъзнат сън, това е медитацията, а пък сънят е неосъзната медитация. За да може да влезнем в осъзнат сън, ние трябва да знаем как да влизаме в съня. Тоест, вечерно време, преди да си легнем, ние трябва да тренираме. Трябва да тренираме да отпускаме тялото. Трябва да имаме подготвителен процес, за да може да влезнем в съня. За да може пък след това, когато сме будни през деня, или вечерно време преди да си легнем, или сутрин, ранните часове, когато още е тъмно, са най-подходящите за медитация. Това е да си затвориш очите, да си изправиш, гръбначният стълб да е изправен и да влезнеш в себе си. Да влезнеш в това състояние на ума, където той още не се е събудил, не е започнал да изчислява. Защото когато почне да изчислява, прекалено много мисли, които идват, а пък те не са наши, защото ние влизаме в матрицата, в този свят, в който се намираме, в който непрекъснато се случват все по-бързи и по-бързи неща. И ние така се объркваме. Започваме да обслужваме мисли на други хора, защото мисълта това е енергия. Енергията се проектира в другите хора, улавяме тези енергийни форми, мисловни форми и ние започваме да материализираме техните на другите хора мислите. Или пък след това забравяме тази мисъл, като сме обработили до някъде, защото не ни стига енергията. Затова е хубаво да нямаме мисли, защото ние много често обработваме мисъл формата на други, с цел да стане тази мисъл форма по-голяма. Или, да кажем, този егрегор, в който участваме и поддържаме. Егрегора на парите, егрегора на Фейсбук, егрегора на YouTube, егрегора на всички социални мрежи, всички егрегори на фирми, корпорации, които участваме, ние ги поддържаме по някакъв начин и там отива нашата енергия и нашите мисли. Ние започваме да мислим все по-често за тези неща. Спираме да мислим. Това е начина да влезнем в тази медитация. Най-подходящо е рано сутрин, когато наистина още не сме започнали да играем. Това беше кратката, ако мога да кажа, инструкция как да влезнем в по-лесно да практикуваме в медитативна форма или да подобриме медитативното си здраве, така да се каже. Както при фитнеса мускулите се тренират, така и принципа и начина за влизане в медитация също се тренира. Обаче за това нещо трябва да практикуваме ежедневно. Ежедневни практики, които влизаме за една, по две, по 5 минутки и след това удължавайки ги малко по малко във вътрешното ни пространство, ще ни позволи след това, когато участваме в групови събирания, ние лесно да влезнем в тази медитация, което е безмислие. Не е необходимо да следваме медитативни форми, водени медитации. Истинската медитация, за мен, това е да влезнеш и да разбереш повече за това какво представляваш ти самия. Успех в търсенето, успех в освобождаването от мислите. Правете го като вечерно време, преди да си легнете, да върнете деня назад и решите всички проблеми, които сте имали през деня. Реагирайте по друг начин. Това ще ви даде възможност на сутринта да нямате ум, който да влиза бързо в делта, бета честота, а да си остане в алфа, където
много лесно влизаме в нашето подсъзнание. Благодаря ви, че гледате. Бъдете здрави и практикувайте. Чао, до нови срещи!